Мишката и лъвът. Живял някога в една зелена гора могъщ и величествен лъв. Наричали го царя на гората, защото всички животни го уважавали и се страхували от него. Неговият рев отеквал из дълбините на гората и предупреждавал всички: царят е тук. Една сутрин, след като се нахранил и се разходил из гората, лъвът легнал на сянката на голямо дърво. Хладният вятър, песента на птиците и топлината на слънцето бързо го приспали дълбоко. Същия ден, в същата гора, една малка мишка си играела. Тя тичала между клоните и се търкаляла в сухите листа. Докато играела, без да осъзнае, се озовала до лъва и дори се качила на неговата голяма, космата лапа. Мишката, без да забележи къде е, стигнала чак до гърба на лъва. Когато се приближила до опашката му, разбрала, че е направила голяма грешка. Това нещо било огромно и страшно. Лъвът усетил малките стъпки и отворил очи. Когато видял малката мишка, изревал толкова силно, че мишката замръзнала от страх. Лъвът бързо протегнал лапата си и я хванал. Малко създание, как смееш да ме безпокоиш, казал лъвът ядосано. Мишката, треперейки, се опитала да говори. Царю лъв, моля те, пощади ме. Нямах намерение да те притеснявам. Ако ме пуснеш, един ден ще ти се отплатя, казала тя със слаб, но смел глас. Лъвът я погледнал пренебрежително и избухнал в смях. Ти ли ще ми помогнеш? Със своите малки зъби и слабо тяло. Това е толкова смешно. Мишката продължила настойчиво. Да, малка съм, но понякога малките приятели могат да направят големи неща. Лъвът бил впечатлен от смелостта и кратко и решил да я пощади. Добре, казал той. Ще те пусна, но не ме притеснявай отново. Мишката бързо избягала и си обещала повече да внимава. Минали дни. Докато ловувал, лъвът попаднал в капан, поставен от ловци. Голяма мрежа обвила силното му тяло и здравите му лапи. Колкото и да се опитвал, не можел да се освободи. Ядосан, той изревал силно, но това само привлекло вниманието на ловците. Малката мишка, която била наблизо, чула страшния рев. Веднага разпознала гласа, това бил царят на гората. Тя бързо се затичала в посока на звука. Когато видяла лъва в мрежата, мишката не се поколебала дори за миг. Царю лъв, не се притеснявай, ще те освободя, казала тя. Лъвът не можел да повярва. Ти ли ще ме освободиш? Тази мрежа е толкова силна, че дори аз не мога да я разкъсам. Как смяташ, че ще успееш с тези малки зъби? Мишката го погледнала уверено. Довери ми се, царю лъв. Моите малки зъби са по-силни, отколкото изглеждат. Тя се качила на мрежата и започнала да гризе въжетата. С голямо търпение мишката работила неуморно. Едно по едно, въжетата започнали да се късат. Лъвът мълчаливо наблюдавал с възхищение. След часове работа, мишката успяла да прегризе и последното въже. Лъвът най-накрая бил свободен. Той бавно излязал от мрежата и поел дълбоко дъх. Погледнал мишката с благодарност. Царю лъв, видя ли? Макар и малка, успях да ти помогна, казала мишката с усмивка. Лъвът е погледнал с уважение и казал. Ти беше права, малка приятелко. Не трябваше да те подценявам. Благодарен съм ти завинаги. Мишката се усмихнала плахо. Приятелите винаги си помагат. Днес аз ти помогнах, но и ти ме пощади преди. Сега сме истински приятели. От този ден нататък лъвът и мишката станали неразделни. Животните в гората с изненада говорили за тяхното необичайно приятелство. Всеки научил, че дори най-големият и най-малкият могат да си помогнат. Лъвът никога повече не подценил никого. А мишката се гордеела, че има за приятел могъщия цар на гората.